Здравейте, скъпи приятели! За днес реших да направя за вас една наредба на тема: има ли потенциал тази връзка между вас двамата и как ще се развие за в бъдеще тя? Има ли потенциал между вас двамата за вашите отношения и какво ви очаква за в бъдеще? Как ще се развият за в бъдеще вашите отношения с вашият любим човек? Нека да започнем. Първо ще направя идентификация на вашият любим човек. Помислете си за него, представете си го. След това ще направя и на вас идентификация и ще започнем с темата. Нека първо да попитам: кой е вашият човек? Колелото на съдбата, милички. По тази карта вашият любим човек, той просто е непредвидим. Той се променя рязко. В момента при него се завърта колелото на съдбата. Там се случват, където се намира той, доста съдбоносни промени. Този човек в момента преминава през нещо съдбоносно. Вашият любим човек е един щастлив човек, един весел човек, един усмихнат човек. Радва се на живота и на всичко, което има. И се стреми към едно пълно щастие. Много работи този човек. И държи на семейството си. И по третата карта, вижте, милички, на вашият човек точно в този момент му е много тежко на душичката. Той се е нагърбил с много тежести, с много отговорности, с много задачи. Просто грижи се много, работи много и вече се чувства много изморен. Това е вашият любим човек. Ако си го препознахте, можете да продължите да гледате наредбата. И нека сега да погледнем кои сте вие. Кой ме гледа точно в този момент? Много енергични, много борбени, много бързи, много смели хора, много светли хора сте вие. Много работите, просто бързате, светкавично. Това, което сте си го запланували, решили, помечтали да ви се сбъдне, и бъдете сигурни, че ще се сбъдне. То просто лети към вас. Да, борбени хора сте, потвърждава се, милички. Вие си знаете своята цена, борите се за вашето, поставяте граници, отстоявате се, доказвате се, отстоявате си своите принципи, своето мнение и не се предавате. Много хубаво. Тук може някой да си е послужил и с някаква лъжа, с някаква манипулация. Единия прочит, някой от вас може за нещо и да е послъгал някого и просто ще иска това да се поправи вече. А другия прочит е просто да внимавате във вашето пространство. Може би има човек, който ви послъгва с нещо, който ви заблуждава в нещо, който иска дори да ви открадне нещо и който ви манипулира. Съветът от мен е да внимавате кой допускате във вашето пространство. И нека сега да преминем за най-важният въпрос и да попитаме: има ли потенциал за тези отношения? И какво предстои за в бъдеще за тази връзка, за тази любов? Има ли потенциал за тези ваши отношения с вашият любим човек? И какво предстои за в бъдеще? Питаме картите Таро сега. По тази карта има потенциал, но може би каквото и да се е случило между вас, тук ще трябва да има помощ от трети човек, който в крайна сметка да ви поговори и на двамата, да ви уреди среща, ако искате, да ви събере, да ви помогне със съвет за вас. Но да, има потенциал тази връзка и тя може да се развие, защото по тази карта се казва, че тук предстои работа в екип.
работа в екип. Дори по тази карта се чете, че вие с вашият любим човек имате договор между душите си. Така че има потенциал с тази първа карта, на която беше на дъното на колодата. Как да няма потенциал? Вижте, първата изтеглена карта, Асо Пентакли, как да няма. Това е много хубава енергия, много светла, много чиста, много прекрасна. Най-хубавата карта ви излезе първата. Просто тук предстои едно светло бъдеще между вас и вашият любим човек. Тук ще ви се даде шанс от висшите сили, възможност да се съберете, да си изкажете нещата, да си простите, да се прегърнете, да се сдобрите и да тръгнете устремени заедно по пътят на живота, по пътят на истината, по пътят на любовта. Само съветът от мене: не си изпускайте шанса, който ще ви се даде. Не си изпускайте възможността за тази любов. Да, тук се показва по тази карта, че и вашият любим човек, както и вие вече, сте си самодостатъчни. Имате си всичко и се радвате на всичко постигнато от вашия труд. В момента се разхождате в градината на вашите плодове и си ги наслаждавате, им се и берете от тях. Гледате обаче, това е девятка пентакли, гледате към десятката. Само една фигурка от пъзела остава да ви се донареди, за да се запълни целият пъзел на живота ви. И всъщност вие двамата сте си самодостатъчни, но и двамата си липсвате. И мечтаете един за друг. По тази карта има потенциал, ще има развитие, ще има любов, ще има сбъднати мечти, ще има разговори, ще има прошка, ще има сдобряване и много силни страсти изпитва този човек към вас. А човекът, може би не за всички ще се отнесе, но този човек се явява мъж, прекрасен мъж от огнената стихия, Овен, Лъв или Стрелец, за когото вие питате. И нека продължим, има ли потенциал тази любов за в бъдеще. Разбира се, че има потенциал, милички, защото вие сте най-важната жена в животът на този човек. Вие сте жената с главно Ж. Просто тук няма база за сравнение с други жени, въпреки че този човек има богат житейски опит, преминал е през много, видял е много, изпитал е нещата от живота, срещал се е наистина с много жени този човек, но в крайна сметка вече той е разбрал, че вие сте жената на неговия живот. Преповтаря се тази карта, вижте, милички. Има потенциал, но тук наистина може би ще ви помогне трети човек. Всъщност, който човек да ви събере, разбирате ли, ваш приятел. О, да! Любовта ще се разгори, ще пламне, просто ще ви запали двамата. Това е потенциал за чиста, нова, прекрасна, взаимна, пламтяща любов, в която вие ще се пуснете и двамата и ще горите в тази любов. Но до тогава и двамата сте си дали една почивка. Тук сега лежите, мислите, преосмислите, репланирате, пренареждате си живота, приоритетите, кое е на първо място за вас, кое не, кое е важното за вас, кое не. Разбирате ли, в крайна сметка вие ще послушате сърчицето си, интуицията си и ще вземете категоричното решение, че любовта е двигателят на нашия живот, нали знаете?
Но да, бавна енергия. Скоро няма да всичко това да ви се нареди в живота. Имайте търпение, смирение и търпение. Разбирате ли, винаги го казвам, бъдете търпеливи, бъдете смирени, изчакайте точният момент за вас, който ви е, а той наистина ще дойде, защото той ви е предопределен, той ви е отреден от висшите сили и те сега просто ви пренареждат нещата, просто тук трябва да се изчака. Работете си, грижете се за себе си, за вашите начинания, за вашите желания, за вашите успехи и мечти. Устремете се към тях, работете си. Живейте си спокойно живота и чакайте да дойде за вас точният момент, моментът на щастието, моментът на любовта. А той идва! Той идва! Той е просто затъгала, разбирате ли, защото и аз го усещам, но тогава ще почакаме, ще си имаме безсънните нощи, мислите. Не можете да спите от мисли. Да, стискате си спомените, стискате си любимият човек до сърчицето и не го пускате. Крал Пентакли, разбира се, този човек е много стабилен. Много работи, обезпечава се, стабилен финансово и във всеки един аспект. Здраво мислещ мъж е, хубав мъж е, но за някой тук може да се прочете, че този човек е в семейство. Но по тази карта вече знаете, че идва справедливостта за вас, за вашите отношения, за вашата любов. Тук всички недоразумения ще излезат наяве. Всички клюки, интриги, вмешателства на трети, пети, 18 лица. Всичко ще се разкрие по справедливост. Бъдете сигурни в това. И нека да поясним всяка една карта от тази наредба, за да ви стане картинката още по-ясна. Поясняваме всяка една карта с картата на Асо Пентакли, осмица мечове. Да, тук се пояснява, милички, че в момента и вие, и вашият човек се чувствате в едни блокажи, в един тупик и просто все едно не можете да помръднете от ситуацията, в която се намирате, но Асото Пентакли идва, разбирате ли, вие просто ще се развържете, ще прогледнете, ще решите. И да, и просто идва новото начало за вас. Тази девятка Пентакли, картата, където сте си самодостатъчни, се пояснява със седмица мечове. Картата на крадеца, лъжеца, манипулатора. Тук просто отново излиза, че някой за нещо може и да си е послужил с лъжа, с измама, с манипулация. Но всичкото това ще се разбере в един момент, то просто ще излезне наяве и ще ви стане ясна и пълна картинката. Магиосникът се пояснява с Крал Жезли, разбирате ли? Крал Жезли е вашият любим човек, който е мъж от огнената стихия, но той си влиза в енергията на магиосника и той наистина излиза, че може да си служи с манипулации, но този човек владее всички стихии и той е много хитър и умен и мъдър и предвижда нещата и той си казва, аз знам, аз мога и ще ми се получи. И всичкото това, което той си го е запланувал за вас, наистина ще му се получи, милички. С картата на императрицата тя се пояснява от шестица мечове. А това означава, че вие сте любимата жена на този мъж, жената на неговото сърце и той просто иска с вас да отпътува в по-спокойни води. Тройка Пентакли и я поясняваме с картата на светът. И вижте, тук наистина ще ви се помогне, някой наистина ще ви уреди среща, ще ви събере, ще се изясните, ще си простите, ще си кажете, че се обичате и ще тръгнете ръка за ръка в светът, в животът, в любовта, във всичко ново. Просто
приключва един цикъл за вас и започва нов. Асо жезли я поясняваме с картата на жрецът. Тук се казва, че този потенциал за тази чиста взаимна нова любов, тя ще се случи между вас, тази любов, и се потвърждава, че това ще стане с помощта на висшите сили. Просто те ще ви съберат, бъдете сигурни и спокойни в това. По тази карта четворка мечове, тя се пояснява с чаши милички. И тук се казва, където сте си дали тази почивка, да лежите, мислите, преосмислите, репланирате, то се потвърждава с асочаши. Това значи, че между вас има много чиста и искрена любов. Седмица пентакли се потвърждава с четворка жезли милички и това означава, че трябва наистина да имате смирение и търпение, да изчакате моментът, който ще дойде, който е вашият миг, вашият момент за вашето щастие и за вашата среща с сродната ви душа. Защото вие с този човек сте си сродни души. По тази карта девятка мечове, където не можете да спите, тя се пояснява с десятка чаши милички. Тук става на въпрос, че този период ще го преминете, където е в безсънните нощи и ще достигнете до десятка чаши, до пълният синхрон между вас, до пълното щастие и до тези чаши, които ще се изпълнят с чувства, с любов и с прекрасни емоции. Четворка пентакли се пояснява, милички, с тройка чаши. Тук вие и двамата взаимно се стискате един друг и не се отпускате наистина. И това нещо ще се овенчае с един купон, с една веселба, с едни здравици. Вие просто ще седнете на една маса с този човек и ще празнувате. Крал пентакли го поясняваме с осмица чаши. Сега ще ви обясня. По тези две карти, този крал пентакли, той си е вашият крал пентакли, вашата сродна душа, но по стечение на обстоятелствата и на животът, така са ви се разминали пътищата съдбоносно и нещата, че въпреки вашата любов, вие сте се разделили, всеки е поел по пътя си. В момента този мъж е в друго семейство, има други отговорности и точно заради това, понеже той е разумен мъж, той се е оттеглил от вас, от вашите взаимоотношения, от вашата любов. Но той се е оттеглил, за да помисли, за да размисли, за да реши, и по тази карта се казва, че тук човекът си тръгва, но не за да не се завърне. Картата на справедливостта я поясняваме с петица пентакли. Вижте, идва моментът на справедливостта, който той ще възтържествува за вас. Но докато дойде този момент, вие и вашият човек, и двамата се чувствате в петица пентакли. Просто ви е хладно и гладно на душичката, бедност в отношенията има, тук няма комуникация между вас. Просто сте прекратили, разделили, всеки е наранен от вас, но продължава да мисли за другия и да го обича. И справедливостта идва за вас, тя ще възтържествува за вас и така ще ви удари и ще ви просто така направи нещата, за да прогледнете за истината, и така ще ви събере, че повече никой няма да може да ви раздели от тук нататък. И нека сега да изтегля една карта. В този момент решавам да бъде една карта съвет за вас и за вашата ситуация и за вашите отношения, вашето положение, в което се намирате. Съвет за вас от ангелите милички. Да ви се подскаже, разбирате ли? Нека да ви се помогне със съвет за вас от ангелите. И да,
Просто съветът за вас е това, което си го мечтаете, мислите, преосмисляте, желаете, което ви е на сърчицето, за което бленувате. Висшите сили ви казват да. И този отговор сега го поясняваме за най-важният въпрос, който беше темата на наредбата. Има ли потенциал за тази връзка, за тези отношения, за тази любов? И висшите сили ви казват да. Пожелавам ви успех, бъдете живи и здрави, щастливи, търпеливи, смирени. Живейте си животеца, докато дойде вашият миг. Не забравяйте да се грижите за себе си. Бъдете добри, обичайте се, прощавайте си, подайте си ръка. Знайте, че любовта наистина е двигателят в нашия живот. Не го забравяйте. И тук се показа, че това е една чиста, истинска, взаимна, велика любов. Не я пропилявайте, милички, не я изпускайте, за да не съжалявате. Обичайте се и бъдете щастливи. И до следващия път.